Ай. Айде, вади. Айде, вади. Не го изтървеше, живак. Бастичко пак ги почва. Давай, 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 давай. Чакай, опа, много. Голямо ли? И то много голямо. Нали ги знаеш какви са цаци? Цаци. Не мога да те видя, човек. Не кажа, че скорема. Пак ги варя. Те ли каза? Да. А? Че, да видя така. Айде, бъди го сега. Ще го изтървеш, бе. Уде, чакай, как да го варя. Това ще го изтърва. Отдолу лодката влизаш, закачи лодката. Не е малко. Ето с турба да я махна, да не ти пречи. Ще я махна, тук ще я сложи. Не ти пречи. А така. Леко с ръката. Тис. Кухте. Скара го. Бива, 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 бива. Спе. Айде, същето. Същето. Същето за днеска. Айде, айде. Айде така, живаче. Първото готово. На спаса ви, че ви бахте сома. Ти спът много, а? Бива, бива. Той по-голям от другите, а? Толкова си калибър тук. Не толкова, той е по-голямичко. Дърпа ли викаш много, а? Макарата. Не може да откачиш. Сега въжето трябва да ти откачва. А? Да. Ти къде виж въжа? Айде. Не въжа, бъди въжа. Снимам те. А? Добре е, викам. Добре, ме. Ще ги убием. Ще ги убием днеска. А? Ще ги убием днеска сомовици. Ще ги убием. Днеска пак ли, бе? Пак, бе? Дръж тя въжето. Възвай го там. Кът прасе. Айде, сега да изключвай го.